И здравейте хора, аз съм Итоплей Фатула и това ще бъде втория епизод в Пипи България. Аз съм Крисама. Да, ще направим малко стреляне с лукове с Крисама и после ще покажем лаповете, хомовете и малко пипи ще направим. Аре да почваме. Ама ще играем до някъде до едно сърце, не да умрем. То му се падна фул каска. Не, сега после ще я покажем каква каска ми се падна. И правим парти хард. Аре бе. О, мъгъ. Парти хард. Да стрели като педерас. Не отваряй често работа. Кажи като станеш на 2 или 3 сърца. И ще ме видиш. Да. Да, това с лука, като те целите, ти показва на колко сърца си. Не, топляс! Ти са хилна, бе, мазен! Да, топляс. Мама ти. Сега ще го издебнем, дами и господа. Опа! Нещо му бъгна нета явно. Стойте да го видим. Май му бъгнало интернет. Чакайте да му берем айтемите. Ало! Бъгнат интернета, идва и бързо в хома да си вземеш айтемите. Бъгнат интернета, идва и в хома да си вземеш айтемите. Аз умрях ли? Да! И да, хора умрях. Аз го бих. Изхъбих от един стак 36 стрели, аз пък от 60 стрели, защото не почнахме с един стак. 36 стрели. Ти си почнал с един стак. Не почнах с един стак, с 60 почнах. Как тебе? Айде идвай в хома да си вземеш нещата. Зад тебе. Обърни се. Тука, там си. Айде пак. Не, сега да покажем лаповете. Ще покажем някои по-важни. Като Warpaint. Окей. Ти си вземи спитка и стренчка и да... Това тук е Warpaint, после ще се биеме. Искаш ли да ще пак да промата ти си? После. Сега нали тук някакви неща на Warpaint. Сега ще ви покажем другите. Warpaint. Да бе, само аз сега ще направя бързо ревю на лаповете и после. Да, това тук е Warp Trade. Warp Trade, тук горе е Warp Event. Warp Items. После ще покажа, нали, Chest Finder, Excavations и Prank. Това тук е... Items, нали, ето, Full Armor, още на, нали, Sunbreaking, та без 480, Full Mage 240, Legendary 6 лева, Маляване на бама 6 лева, Full Enchant Look 240, тук промоция, нали, купува си Full Enchant Set и меч и получаваш лук безплатно. Тук кажи ги тези ранковете. Сега ще кажем да снимат, да кажат така и на YouTube. И гледай как ще си изредят всички. Да, миналия път се изредиха, ама аз без исках изтрих клипа. Без искам. И следващият ларп. Ой, айде да ви покажем. Рейс е затворен. Айде нищо. Рейс ще ви покажа. И ларп рейс е готин. Не се абонирайте за iMax Daysync. Оставете го. Няма да се абонирате за него, само за мен. Да, защото тук. Следващият ларп.
Сплив. Пак се е най-добро. Omega warps. Аре, бе, да ти ева майката. Написаме бе туп. Разгиле, не можах да го напиша 4 пъти си. След сплив ще ви покажа рейс. Това е ларп сплив, който спечели. Нормален сплив, който спечели, получава Protection тройка. Яде каса. Както и на другите евенти, май също е Protection тройка на всички. Да, тук. Не, май на един евент имаше про четвърка. На кой? Не знам, имаше. Това тук е ларп рейс, сега е затворен. Тук печелят трима, нали? Трима човека печелят. Първи, втори и трети. Да, тук е ларп ранг, за малко да бия. Следващият ларп. Малки давам разбъркано. Не. Значи показах ви енчант. Не, енчант не съм. Енчантът какво стана енчантите? Има ли го? Да, това е тук ларп недър. Не си строите къща на ларп недър, защото на всеки 2 седмици се резка на недъра. Следващият ларп. Последното не е на първоначалната къща. Да, Chest Finder, сега ще ви го покажа. Да, това тук е Chest Finder. Намирате честове, грабите и да. Не се абонирайте за те, които те абонирате за мен. О, някой спаунва 3 видера на спаун. Ноксата. Да, ноксата е. Крос го няма. Нокса пала. Да, да имам ли да спауна да побиваме? Така е да поем на спаун. Сега ще ви покажем на видео. Ще стане интересно да има някой, ще вземе ли глава. Къде си? Аз ли? Чай, това е ноксата, бе. Ноксата май ги спавна. Беги, се гръмна! О, Еги! Бей оттам, бе! Не, на сейф зоната нищо. Ела ги. Да видим, ако вземе Недър Стар, брат и късмета ще бъде. Недър Стар, какво ли се продава? То май не се продава, къде знам. За какво ли е Недър? За бикън. Омага. Ти ми я пистолите! Ти взе ли нещо? Не. Те ги убиха другите два. Кой се стара, бе? Те май... Бе, гол 20 минути. Сега малко замелето долу. Това не е дупката. Не, това не е дупката, бе. Там да скочим. Аз скочих. Мини от другата страна и ги пресрещните. Ладно. Оха. Аз ги килнах. То как ме хитна мазно. Какво? Кой? Венците 80 е хак. Пиши му ти, аз сега снимам после. Супер, взехме да майте ми ви всем пълно. Да, вижте, вече може да се сфиксва всичко. Гледайте всичко. Сега ще ви покажа, примерно, ще довърша които ларпове не ги показвам. Много се как
сак. На кой? Бил е за страничка си да мине. Не бил. Бано Фаркус 2. Не мога да вземе 2 хита. Ости го има много хакове. Но носата сега като дойде, носата си ги чисти всички. Той сега е тука. Де Ноксич. И да, Нокси и Кросфайр са набити. Аз долу скачам да вие за други хакове. Да. И тук оставя леме ръчички. Да ви покажем лапката. Chest Finder май ви го показах. Warp Enchant. Няма да повече варпове, сега хомовете. Да, първо ще ви покажа главния. Да, това е Home Scale, така съм си го кръстил, скелета ни. Ама спаунерът е двоен, нали? Тук имам зомбите от тази страна, а е тук отгоре са скелетаните. Нещо ме бие. Аре бе, не те виждам, спри, ще превия. Ама не те виждам. Чакай сега да дигнем лево. Доста ефикасно се дига лево, бих казал. За 15 минути като седиш... Не, няма 15. Сори, искам да бие. 10-12 минути като седиш и дигаш. Сега ти бие една хепка. Да ви покажа Ender Chest, гледайте. Гледайте каква каска енчантмент точно преди клипа. Гледайте. Бати, ако беше Protection 4, леле... Да, тук. Някой е Protection 3, Protection 4, те мечове. Кирки, фобутушки, 9 лега, това. Не ги хвърляй лут. Ето тук ги слагай, после ще махаме честовете, ще ги. Кой левел си? Bedrock ще ви покажа. 14 ти. Аре ти е чуть не един на друго. Защото хора, аз днеска нямам късмет. Не, има късмет. Да, това е Home Bedrock, тук има глупости. Поне за сега, вижте в този чест, има Protection тройки. Да. Тук... Да. Home Blaze няма смисъл, това мисля да са хомите. Другите са просто Blaze е един Blaze спаунер, замък е на спауна, слайм е на едно блато, недър е в недъра, магмата пак е в недъра, Glowstone пак и дупката е в дупка. Сега да отидем на Warpen за PvP. Кажи. Не бе, няма да спавам. Има, чува се! Абе, ости. Топа на Warp. Айде ще дойде, защото няма никой на... Аре сега от дупката, знаеш какво ще... Това ще... Много ще е пълно дупка. Аз сега ще влезна. Тая на спавна където? О, мага, тук има ли? Венци. Тук, ако няма хора, няма да скачам, но се филим. О, Нокса има права към региона на спауна. Да бе, сега прави някакво плашило. Кросфайр явно доста му вярва. Ще му е дал права за региона на спауна. Бой! Аре, аз качам от дупката, идвай. Ама аз нямам по-това. Ходи до хома си вземи. Ходи до хома си вземи и се портни после до мене. Или направо идвай. Знаеш какво написано на плашилото? Какво? Нокса е бог с кръв. То бог се пише за май. Бог го, а с г се пише ли? Не бе, бог кръв. Потом кликах половина пише. Аре! Сега да ми висна това монстър нещо си. Монстър 1, 2, 3 се залива. Виж, той е в топа. На първо място. Той май е хак.
Аре, кой до хома 7 и повече идва друг? То няма много хора. Идва е така. Аз имам към 100 и нещо килове. Меча му е слаб, но вие колко искам хелки файна. Кой? Оня монстър, много се Абе, гледай го това как ми влиза в кръг мъжата. Не му е толкова слаб. Горе-долу може да му е по-убав. Сиенчен. Аре бе, то ще ми бяга ли бе от тук? За готова ланхи. Трябва ли ми редстоун? Не. За какво ни? Нито за тебе! Сама. Оби го. Не беше това. Тя да се изправя. Аз мисля да пиша топ. Какво да пишеш? Топ. Пиши топ. Ти имаш ли топ? Какво е топ? Какво да пиша? Чай сега тук ще го напиша. Чакай! Абе, гледай го там мъж как ме напълта. Бати шивания хакер. Ако ми кажете, че това не е хакер, гледайте го как. Бати, то ми нави 100 хита. Плюс, че не го кнубакнат с меча. А се няма кнуб. Има кнубак 2, а никъде не го мърдам. Опа, извиняй. Сори. Ето го. Ацер. Кой? Ето го, вижте го. Бегай, че съм на малко. Предпази ме, моля те. Не, брат, предпази ме, моля те. Ела ми са ти тук. Ацерта, омага. Пи полшенки. Един идва към тебе, беги. Аз съм написал, че сега така че го. То хакер. Не. Ама Ацерто бати мощния. Ще го яде. Ацер. Гледай го какъв е. Ацер не изнаси. Ацер е хакер. И да, просто погледаш това. Ето това ще го хванем. Тук сега ако ми си измъкне точно тук. Кажи му, че сега съм дупката и се бия. Не мога. Ще имам паяк. О, тук някакъв иво. Ще мреш. Ого, как го лайншотна. Омага, съм пълен инвентар. Я ми даде картери, къде си дупката ли си? Да. Ама някой ме бие, бе, как? Да, разбира се, кой друг освен той е Ацер? Ще го бъба в хакера аз. Убилите? Не, аз се махам от дупката, той е Ацер. О, мерете на ръчичките! Той! Хайде, шипни! О, хакер! Добре, те ме подминават. Това е хубаво. Ще го е бъд, той е Асен начин. Как ме бият? Го Ацер, сега ще ме килне. Ацер! Бати мършевия хакер. Те ви шивания хакер. Мисля да се бием с такъв сет. Не знам. Ще видим. Не, се бием с слаби сетове. Айде, мисля... Петима в ръчичка. Аре, още един път се мятам в дупката и... Спираш какво? Да. Направо ще пиша хора дупка. Той е Ацер. Значи, ако видя, нека ще го... Брат, то си да го взел, бавно. Само не мога това Ацер. Ацер! Къде? Дупката. С какъв сет? Без нещо с ръчичка. А, не, с този меч. Видяхте тебе, къде си? Къде го видя него? Добре, в момента Ацер вляза в главата ми и отиде някъде нагоре.
Сори, трябваше ми един кил. А цели ми плайна на главата. Цели хакер. Репорт. Много ще може, ще го бавим. Той е много стъпи. Его той. Егото коше някакъв. Много да намерим къде е. Човек, аз като опит нещо да поиграм. Там има някакъв асен. Его е цер да го килнем, че не може факел. Аз след тази игра мисля да поиграм малко лига. Аре бе, какво ще играеш лига? Брат, в 3 часа и мога да се върна и по-късно на мисля. Хузуни! О, някакъв килър ще скача от дупката. Наскочи го. Ти го долу дупката ли си? Не, излезна. Ще аз се изпразна. Не по-спряли го? Не. И мисля това да е от мен. Довиждам.